Да, виж, то си пише за кого. Не го прочете. От кого е то? Какво пише там? Сам. Отдолу какво пише? От дядо Коледа? Да, дядо Коледа. Айде да го отворим сега. Искаш? Ме като да дай да го отворим. Изайо, байо. Чакай, той ще го отвори. Преси, айде отваряй да гледаме подаръците, че тук само ги гледаме и им се чудиме какво ли има вътре. Не мога. Айде бе, я късай хартията, как да не можеш. Късай. Дай първо. Късай смело. Ако искаш, ето това тук да го дръпнеш. Късай смело. Тук. Сега откъде да дръпнеш. Айде сега ти от тук, аз от тук. Ето тук виж къде е. Така. Тук не има средата. Вижда колко лепенки сложа дядо Коледа. Да ти ще помогнеш, ти ми ще пречиш сега. Дай ти. Я? Айде сега да отварям. От хартията. Бети, трябваш ли да ближиш ти? Кой ти научи така да ближиш? А? Бе... Какво е това? А? На какво те прилича? Това пистолет. Пистолет, я виж хубаво. Ай го отвори да видим. Я виж? Още ли ти прилича на пистолет? Натискай ги тези шаренките. Ето така. Това е саксофон. На мене ми прилича на саксофон. Ето така. Така трябва да го хванеш. Духай сега. И натискаш. Ето така натискаш. Ма силно трябва да духаш. Как се натискаш? Я му покажи. Покажи му ти. Ето сега почвам да духам и натискам тия копчета, гледай сега. Притесняваш. Бети. Айде сега ти. Трябва много силно да духаш. Не искаш? Да берем въпроса на... Бе, ти стига да... Тези не стане. Няма да ядеш.
ясне. Знаеш, че има още подаръци там. Какво? Виж там как се намира. И това е за свирене, знаеш ли? Пак надуваш от съндука, туда и натискаш бутончета. 1, 2, 3. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 10. Така. 2, 1, 7. Ма тук да натискаш. Чакай сега. Трябва да духаш отсам и да натискаш. Ама силно. Силно и натискаш. На Хвани се другата две ръчичка ръце. дръж. С две ръце хвани. Така. Духа и натискай сега. Силно. Трябва силно да духаш. Силно. Ти не духаш според мен. Няма покажи. Силно трябва да духаш. Батей. Той е без батерии. Без батерии. Той е със силата Ето на виж сега. въздуха. Гледай, преш. Там какво пише? Пенсан Николовци. О, пак ли е за тебе? Я да видим какво е то. Искаш ли? Пенсан. Пенсан. Никол. От кой? От тати. Ота. Пише от тати. Айде да видим каква е тази голяма кутия. Доста е големичка, нали? Апа. Апа. Айде да отворим. Искаш? Много голяма кутия. Страхотно голяма.